До НВО-то остават още 17 дена. Околната повърхина на прав кръгов са 15 пи см квадратни. Ако образователната наклонност е 5 см, то диаметърът на основата е. Околната повърхина, формулката ни е S равно на π по R по L, като по условие са ни дали, че S ни е 15 π. Образователната, дори имат предвид образуващата, L е 5 см. Искаме диаметъра, значи първо трябва да открием радиуса. Откриваме го от тази формула. Заместваме π по радиуса по L, което е 5. Тувете пита може да ги съкратим. 5 по 3 прави 15, така че тук ще бъде 3. Радиусът ни е равен на 3 см. Обаче те искат от нас диаметъра. Че бомбончета сещаш диаметъра е 2 пъти по радиуса, така че чакам вашите отговори долу в коментарите на колко е равен диаметъра. На 3 см, на 6 см, 10 или на 15 см. Знаете, всички правилни отговори ще бъдат харесани. Отварям приемът за подготовка за матурите в 7 клас от лятото. Това е нощ за записвания. Ако ваше дете е от 3 до 6 клас, предлагаме и занималния на ЗИЛ във Варна, върху която ще обърне поглед на математиката, програмирането, киберсигурността, български език и емоционалната интелигентност. Разгледаме стария материал в математика, ще се учим какво са кибератаки, какви са новите атаки, които постоянно са в нашето ежедневие, как да програмираме игри, как ще четем книги и ще се учим как да бъдем уверени в клас и в живота. Благодарим ви, Слънчеви бомбончета, за цялата подкрепа. Благодарим ви за положителните коментари. Благодарим всички наши последователи и всички клиенти, които се довериха за обучението на своето дете. Аз съм Helios Academy и до следващото видео, Слънчеви бомбончета. И ви чакам лятото!